археолозите се служат с понятия, за които нямат идея. Това е долмен. Нашата пребогата на пелазгийски паметници земя има много, много долмени. А долмени, комплекси от долмени в Сакар и в Странджа са изграждани там, където земята е толкова добра, това са така наречените места на силата. Земята е толкова добра, че те живеят в, пак отново подчертавам, познаването на каменните породи. Не може да се говорят така на ангро глупости от порядъка на това. Как, ама с робски труд, едни роби влачат едни там камъни, за да построят пирамидите. Други роби денонощно ги изработват тези камъни. Всичко това са фантасмагории. Пирамидите, всички мегалитни съоръжения на Земята са изграждани с помощта на Шамир. Шамир представлява енергийна тръба. Вътре има съчетание на няколко породи благородни камъни. От тяхното съчетание, да речем първия камък, провокира енергетиката на втория безценен камък. Те са живи същества, благородните камъни. Всички камъни са живи същества, но благородните имат друга задача, нали, други параметри, друга енергетика. Той провокира енергетиката на втория камък, активира се третия камък. Задачата е в каква тръба, с какви характеристики е тази тръба, в която се развихри тази нечовешка енергия и с нея са продълбани и изработени всичките мегалитни съоръжения на Земята. Ето го местото и значението на пелазгите. Траките са арийци. Тяхната прародина, това го казва един много голям и непознат естествено български окултист, доктор Методи Константинов. Ученик на Петър Дънов. Ученик на учителя Бенеса Доно, когото света познава като доктор Петър Дънов, който е човекът, който тези двама души, всъщност, ако това въобще са души, на които света дължи спасяването на евреите. Другите инсинуации, там как някакъв комунистически парламентьор дигнал ръка и казал, ама дайте да ги спасим. Не е така. Но това е друга тема, нека не се отклоняваме. Но да, те двамата са изконно свързани. Методи Константинов посочва, той има една великолепна книга «Световна астросоциология». В тази книга той посочва къде е родината на траките. Това е средна Персия, среден Иран. Имената на Иран, на Ирак и на Ирландия са производни на арии, айрон. Нали? Оттам тръгват нещата. Хората, които ще работят през железната епоха, които се служат предимно с желязо. В този смисъл, където има палеолит, мезолит и неолит, имаме пелазги, имаме прототраки. Непознаването на значението и на постижението на прототраките позволява те безотговорно да се мешат с траките. Траките имат друга огромна историческа мисия. На вълни те пристигат на запад, забравяйки Ария Варта, забравяйки там старото си огнище. Напред се движи армията, след тях идват керваните с децата. Но връзката с огнището, родното, това значи Ария Варта, арийското огнище, там където никога не се прекъсва. Това е все едно да забравиш милата си баба на село, с чието скут си израснал. Ти се отричаш, а сега има много такива безродници. Те демонстративно, те мразят рода си, не искат. Това е много типично за софиянци. Те в никакъв случай не искат някой да знае, че там някъде има една стара баба, има една вече полуразрушена къщичка. Ние се превърнахме безродници, нас ни превърнаха в безродници. Но това е, нали, част от манипулацията. Естествено. Нали, все пак трябва да обясним как е ставала тази манипулация. Естествено, 60-те години, онези уютни, красиви, космополитни български градове, където много народи живееха като братя. И единственият критерий беше доколко си почтен.
Сега изведнъж те бяха наводнени от хора силно откъснати от корените си, нали, хайтовия дърво без корен. И един такъв човек, той се озлобява. Той вече не получава енергията. Той скъсана веригата на неговата лична програма. Тук вече навлизам малко в окултизма, но всичко е окултизъм. Окултизъм не е мръсна дума. Окултизъм означава да проглеждаш отвъд нещата. И в грубия материализъм и нашите възпитатели и учители материалистите не искат ние да знаем какво има зад нещата. Тоест в момента ние правим опит да изкараме на повърхността понятието за пелазги, пелгари и дали трябва да го наричаме това понятие прототраки, тъй като ясно става, че манипулацията е ставала по един много фин метод, като познанието за съзнанието е било заменено с интелектуалност. И малко по малко хората в момента изпадат в едно трупане на познания и то вече не са тези познания истински, а подменени. Така че нека да проследим как е ставала манипулацията в историческата зона. И за това ще те помоля да кажеш твоето мнение. За прототраки ли трябва да си говори или да наблегнем на изясняването на етимологията на пелазгите? Откъде идват? Още един път. Пелазгите са... Град Пела, примерно, има ли нещо общо с... Да, има, разбира се. Пела е столицата на македонските царе, но преди македонските царе Тесалия и съвременната територия на държавата Македония, самото име Македония е свързано с това... Там живеят пеони, а пеоните са също част от пелазгите. Перибеите са техните предци. Тук на Балканите, само от Илиадата и Одисеята и при този несъвършен и покварен вече вариант, който ние познаваме, който Ономакрит сглобява по заповед на Пизистрат, това е през 6 век преди новата ера, на Сретатика. Да, просто да грее станцията. Дай да го качим. Ами да, заслужава да го качим наистина. Тази великолепна картина. Повече Също с тази галерия най-добре свидетелства. Тази галерия е най-духовното место, където можеше да се заснеме този филм. А всъщност в същото време тази галерия, колко хора знаят за нея. Вижте тематиката само каква е, вижте знаците върху картините. Защо така става, че хората седят в невидения? Значи те на практика са подменили силата на своето съзнание и воля с силата на своят интелект и коефициент на интелектуалност и други псевдокатегории и така просто гонят Михаля, както казват. Самият Херодот, който така, всичко, цялата човешка история, която сега се изучава, която е преподавана поне от 2-3 века, западноевропейците, които са всъщност много комплексирани. Англосаксонската култура. Англосаксонската култура, която също не помни своята култура, не помни своите азиатски корени, защото тръгвайки от Таримската котловина, това е вече, тук се разширява темата, и стигайки до Западна Ирландия, ние всички сме едни и същи брати. Ние сме братя по презумпция. Ние тръгваме заедно. Всички сме траки. Траки е обединителното име. Прототраки? Или не, траки. Говоря за траките. Един дял от тези траки слиза надолу към сегашната територия на Гърция. И там това са част от елините. Затова одеве говорих с доктор Методи Константинов, който разграничава. Нагоре по спиралата аз го цитирам. Книгата имаш предвид. Да, нагоре по спиралата аз го цитирам. Той казва, всички тръгнахме оттам, но елините се отдалечиха. Оттам нататък темата, до каква степен тези гърците, не просто, те нямат право на това. Те какъв произход имат всъщност? Ами гърците са финикийци, защото казваме финикиец. Когато те до ден днешен си носят финикийското, по Циклатските острови, по Додеканезите,
живеят още представители на финикийците. Така, след това пристигат самите граи. Те се наричат граи, които на Сицилия и в Южна Италия създават Магна Греция. И те до ден днешен плачат за тази Магна Греция. Техните посветени и интелигенцията им познава и знае Магна Греция. Но от Магна Греция през 7-6 век преди новата ера те постепенно окупират Балканите. Но окупират там, където няма хора. Окупират? Окупират я, да. Те достигат до Атика, а тук създават тяхната малка Гърция. Така се нарича. Те се знаят, че голямата им, великата им Гърция е в Сицилия на Южна Италия. Тук създават малката си Гърция. И стъпвайки на Балканите, те се вклинват в местните народи. Вклинват се направо? Вклинват си. Така. Вклинват се и ги как да се каже, не мога да намеря точната дума. Искам да кажа, похлопват ги един вид отгоре. Да, в Пловдив ние имахме един мир на душата му, един много интересен историк, инженер, разбира се. Парадокс е, че в момента с нашите корени, нашето минало, търсим хора с много различни професии. Инженер Димитър Чиликов, той има изумителни книги. Той е проследил прототракийската писменост в Малта, защото Малта пък е сърцето на... Той е на Средиземно море. Той е много важен търговски център на всички тези финикийски, карийски, лидийски кораби, които шарат из целия свят. Не е верно, че стигали само до Британия за Калай. Има в Южна Америка намерени техни следи. Те са непрекъснато на кораби, непрекъснато като щъркели, прилитат, долитат. Занимават се с бизнес, но покрай бизнеса те разнасят своята култура и писменост. И ние... Тетраките са техни деца. Те се застъпват в един исторически момент. Наследяват всичко това, което на нашата преизобилна от прототракийски паметници земя, те се застъпват. Траките са техните наследници. Траките сварват на Перперикон. На всеки град стърчи неговия акропол. Там, където се издига храма на богозащитник на съответното населено место. И защото се намираме в Стара Загора, аз съм сигурна, че Стара Загора, акропола на Стара Загора се е намирал. Акропол означава свещена земя. Акропол няма само Атина. Всеки уважаващ го голям търговски център, всеки град, който е бил закрилян, има свой акропол. И аз подозирам, че тук, как се нарича този хълм? Аязмото. Да, защото задължителният елемент за всяко храмово пространство да има вода. Ако тя е минерална, още по-добре. Аз искам да направя нещо друго за прототраките да ви разкажа. Какво сближава Пловдив с Берое? Когато пристигат траките, става много обширен материал, ако говоря и за пантеона на пелазгите.